Сега следва една от нашите песни, да ви ориентираме, ако са на български, значи са наши, ако не са на български, и измислил някой друг. Ако имате телефони за банки, едно от авторските песни, едно от авторските парчета на Rock Evolution, специално за вас наистина. Любовта сега живее в далечна чужда стая. Трябва ли сега да се върна погледе и не поли вода да променяме? Времето, когато бях най-щастлива на света, колко пъти стрина и секундите брои и надеждата ме върна мъртвата мечти. Трябва ли сега да се върна моя ден и какво или кога да променяме? Искрен благослов, единствено желая надградна любов, но зимата засипва всичко под снега. Мъдрост ли ми липсва или мъдра рода? Трябва ли сега да се върна моя ден и какво или кога да променяме?
Мерси. Благодарим музиката от нас, ръкоплясканията от вас. И танците.